Здравейте, приятели! Тук сме с Филип Синапов и сега ще ви разкажем, обясним докъде сме я докарали с харемните довари на гърнатски неконаци. Там е сериозна епопея, защото дължината на тези стени зидове, които трябва да се облекат с каменна зидария и то двустранно, е 40 и няколко на 30 и няколко метра, значи обиколката е над 100 метра. Приблизително. Като два пъти обиколката трябва да бъде обиколена с камък, височината е средно над 1,50 м, нали така? Предните са по-високи, вече задните са по-нисички. Да, но средно около 1,50 м, 1,30 м, такива височини. Сигурно над 250 метра периметър трябва да бъде облечен с каменна зидария. Работа е потръгнала, ние с каквото можем помагаме. Днес сме на тази вечер по-късно след работа, сме се срещнали в София. Вижте, той е имал запис в София. Как изглежда само? Нищо, че сме в град София, ти така си ходиш, нали? То си не е ежедневното облекло. И нашия Филип, просто ви призовавам всячески, който може и има желание да му помогне, най-лесно ще го откриете, като напишете на телефоните си в търсачката гърнатски неконаци, нали така? Mm-hmm. Излиза телефон, сметката ти къде и как излиза официалната сметка? Чрез направената от Павел Андреев. Да, едната кампания. Е Павел Андреев в селската група, нашата. Да, аз пак mm-hmm. ще я препубликувам, но друга сметка, нали имаше някаква набирателна? Чарите създадоха, но тя за момента не е активна. Ага. Значи на Павел Андреев нашата, аз ще приложа връзка към нашата сметка. Нашата казвам на селската група, с която му помогнахме и за баджата, това е огнището. Я кажи, какво стана с баджата? Набързо. Ами, вече е буквално действащо. Нали, само живот и здраве остава предната и част да бъде измазана, както господин Сариков каза. Но вече не пуши начин, и пече, нали? Да, дима вече се отвежда директно нагоре към комина. Браво, прекрасно. Една полезна работа. Ами, да. Свършихме. Една така болна тема, която вече е останала в миналото. А сега с тези каменни задери, огромно количество камък и огромна площ, метраж, квадратура. Затова призовавам по един или по друг начин да помагаме. Аз лично ще му помогна и с мои средства, защото на майсторите, нали, трябва да им се приведе определена сума, така или иначе не трябва да спира процеса, защото е зимата наближава. И вече, който желая, кажи всъщност, Филипе, до какъв етап стигнаха майсторите? Една стена и половина са вече готови. Сега очаквам пак през новата седмица нови камъни. Значи наближават да 50% от тези стени. Тоест, ако почти, са 4 стени, почти 50... Почти на половината. Почти 50%. Аз в селската група ще кача и снимки на направеното и да видите красотата, естетиката, с която... Откъде са майсторите? Майсторите са от съседно на моето село, от Старцево. От съседно на Гърнати? Точно така, да. Значи на всичкото отгоре местни майстори и те ще бъдат подкрепени да... Колко човека е бригадата? Трима души са. Трима души и с такова огромно нещо са захванали. Ами, въпросът е, че наистина са изучили дюлгерството в буквалния смисъл и нали се получава типично да. Поредение с кошаците. Нали? Кошаците са дървените... Не всички се съгласяват да бъде нали, такъв зид. Кошаците са да дървените хоризонтали. Напречните гради, да. Напречните гради. Отделно шарена, видях на снимката, да, че е шарена. Пъстри, това е характерно за гърната. И това ще покажем. Пъстра. Пъстрите това. Тоест, пазена е дори точно хем от местни майстори, да си бъде типично за селото Гърнати. Mm-hmm. И разбира се, най-важното, което ви обръщаме внимание с Филип, посетете го, особено ако сте с дечица, млади хора или някой се връща за малко от чужбина по някакъв повод. Открийте гърнатски неконаци, свържете се, посетете, защото това е един жив музей, задвижен, създаден, развиван и ръководен от Филип Синапов, нашият прекрасен... И само ако мога да вметна, и от един месец вече всичките 12 вида фолклорни костюми, характерни за селото, са буквално изложени на манекени. Тоест, абсолютно могат да бъдат видяни в целия си колорит и разцвет. 12 различни носи! Да, точно това, че поминъка на селото е кехаиството и многото вълна и памук,
ги е карало да имат толкова голямо разнообразие. При дамските костюми. Сега при мъжки има всекидневен и празничен. Но женските костюми са цели 10. И буквално могат да бъдат видяни до най-малкия детайл. От главата до петите. Направо прекрасно. Поздравление! Благодаря. Ами това е, приятели. Посетете Гърнатски неконаци или по един или по друг начин се свържете с Филип Синапов. Златно младо момче от България. Такива трудно ще откривате. Трудно. Желая на всички успех. Чао! Довиждане!